5 градуса е температурата в Шумен в момента, влъжността на въздуха е 68%, а атмосферното налягане е 1019 хектопаскала, което е около средното за месеца и се движи равномерно. До края на деня времето ще бъде предимно облачно, възможни са и краткотрайни превалявания от дъжд. Ще духа умерен вятър от северо-запад, а максималната температура днес ще достигне до 7 градуса.